познавам и те ме познават. А ти често ли си бил при тях? Не, още никога. А защо са толкова сиви в лицата? Те като започват началото си от нещо мъртво, нали знаеш, че съществуват благодарение на времето на човешкия живот. Това време буквално умира от късно истинските си притежатели. Следователно, сивите господа изобщо не са хора. Не, те само са приели човешки образ. А какво са тогава? В действителност са нищо. Откъде идват? Появяват се, защото хората им дават възможност да се появят. Това вече е достатъчно, за да ги има. Хората им дават и възможността те да ги ръководят. Това вече също е достатъчно за тяхното съществуване. Ами, ако нямат възможност повече да крадат време? Тогава те много ще се върнат в нищото, там откъдето са и дошли. Но, за съжаление, те вече имат много помощници сред хората. Това е лошо. Аз няма да позволя на никой да ми вземе времето. Да се надявам. И да видя. Успокой двигателя. Малко газ. Малко газ. Знам, не ме учете. Знам, Пехливанова, но това ми е работа. Не го приемайте буквално. Вие сте мъж, Яким, трябва да разбирате. Аз съм сама жена. Пехливанов? Какво искате да кажете? Нищо. Имам предвид като еманация, състояние на духа. Така.
Гледай напред. На 16-ти ще го видим ли? Гледам, че има запени афиши. Естествено. Дано навали. Нищо чудно. Пехливанова. Може да ви прозвучи леко просташки. Ама, ще попитам. Какво яде Пехливанов? 6 литра мляко. На ден? Главно има. Знаете ли, Яким, аз съм преди всичко жена. Мислите, че не забелязвате? Какво? Всеки ден с нова риза. Апропо, кой ви поддържа ризите, нали сте сам? Пехливанова. Знаете ли, че имате страшни очи? Искам да взема книжка. Ми дай това. Ключ. Съединител. Първа. Браво. Втора. Така. Трета. Успокой. По-бавно. Сега какво стана? Какво ме гледаш? Ау, знаеш ли, че имаш страшни очи? Мисля, че да. Хубаво ли ти беше? Не може човек лесно да ти завърти. Търси от жена. Много начало всяка жена трудно може да бъде задоволена. Какви са тия приказки, бе, Димитрович? Ама стига сме се лъгали. Защо да не го кажа, като си е така на полигон, ще бъде без грешка. Това е за теб. Сви го някъде. Ама аз не обичам тия кокошарски работи, бе. Ама то не е от кокошки, то е от петли. Брей, въпреки от... Не дей така, бе. Виж ме на какво заприлича. Нищо ти няма, ти имаш трябва много да яде. Димитрович, вие знаете ли, че имате страшни очи? Айде, че следващия напирам. Съединител. Контакт. Мигач. Първа. Втора. Браво. Виждаш ли? Не е чак толкова страшно. Така. Чуеш ли? Аре, сега трета. Ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Тръгнал далече. Това е бъдеще. Вторият го няма. Той излезе вече. Това тогава е миналото. Но сега става вече трудно. Кой е третият? Третият е тук. Най-малкият сред трима. Двамата без него няма да ги има.
и той е единственият, който е тук. Третият, това е сега, този миг. Миналото са вече изминалите мигове, а бъдещето са тези, които идват. Следователно, и двамата нямаше да ги има, ако го нямаше настоящето. Какво е това сега? Може чистачката нещо? Седни. Ама на мене кратките ми няма. Така, каквато си умна и талантлива, сега съвсем я оплескам. Какво да ви правя сега, кажете? Колко години съм учител? Колко? 18. И до сега такова чудо не съм виждала. Сега ще ви изпитвам. Този ден ще ви изпитвам всички. Стани! И прави ще стои. Сега ще видим. Сега ще видите вие комбо обядели. Първи номер на дъската. Отсъства. По майчинство. Какво ще молиш, бе, Косто? Тъй като първи номер го няма и реших, че може да почнем от втори. Ами трябва да започваме от последния. Кой беше последен? Новата ли? Хайде да, какво чакаш? По-бъргавичко да е? Всичко за лебата. Моля? За лебата. За лебата, моето момиче. Ми дам в Англия да учите ли такива работи? Или само Шекспир? Нека Иван да каже. Какво да каже? За стола и чина. Че той откъде знае? Ами, понеже нали е дежурен. Ами тогава Иван да излезе. Хайде, сега говори Иван. Доктор Фостър пристига в Глостър. Иван, нека. Ами това какво признам за поведе? Си при директора! При директора! Ще измъжа предавателския стол от стати един чин. Аз намирам, че след това е опортунизъм. Намери се ми на студентските вълнения в Париж. Утре могат да ми поискат оставката. Ще се намери чина, пини си барам. Само да не стане късно. Аз отивам да си гимназирам. Ми добре. Ми не е добре, отпускаме работа. Голяма работа, че изчезна стола. На мен пък ми изчезна метлата. И то не новата, а старата метла. Старите също, но аз знам кой ги взима. И сега ще ви кажа, но обещайте да не казвате на никого. Извънземно. Какво? Не ми ли вярвате? Имаме си извънземно в училището, даже си го храня. Прикряпвали съм столове на Милото. Сигурно няма къде да седне. Ама вие наистина не ми вярвате. Сега ще ви докажа.
Аз ще ти разкрия една тайна. Тук от къщата никъде на улица никога тръгва времето на всички хора. Ти ли го правиш? Не, мое дете. Аз съм само управителят. Искаш ли да те заведа където е въздух? Да. Твоето собствено сърце. Моето собствено сърце.